Аз съм турки на 40 години от Сливен. Като мигрант, коя е причината според теб да дойдеш в Англия и въобще в чужбина? Това, че има работа или икономически е по-изгодно за теб? Ами и двете. И защото има тук повече работа, пък и икономически е малко по-изгодно. Не бих казал малко, даже бих казал, че е доста по-добре за плащането в чужбина. Поне тук за Англия е много по-добре, по-добро за плащането. Чужбавим си един приятел в Лондон. Искаше да дойдеш в Лондон, предложи ми офертата и така реших да замина. Предполагах, че е по-добре за живее. И наистина се оказа така, че е по-добре за живее. В смисъл, имаше редовна работа, по-заплатена, стандарта на живота малко по-висока. Решихме да се преместим от Лондон за Бирмингам, защото в Лондон е много натоварено и по това време, когато ни живеехме в Лондон, имаше доста атентати, такива се случиха там и заради това решихме да се преместим в друг град. И така решихме в Бирмингам, понеже там го прекарахме. Децата бяха много малки, когато ги докарахме в Англия и те с течение на времето вече започнаха да свикват тук и наистина са свикнали доста повече, колкото в България. Не мисля, че децата биха би им харесвало да живеят в България. А чувствате ли се добре сред местните хора? Чувстваш ли се добре, приет? Да. Няма дискриминация, да. Няма лошо отношение? Дискриминация... Не бих казал, че има държава, където няма никаква дискриминация. Пак е има тази дискриминация, но не е толкова очевидна, както в България. В България е в много, как да кажа, много високо равнище. Тоест, да, много сериозно се проявява дискриминацията. Докато тук хората помагават с това. Защото все пак имат закони и се пазят хората. По принцип тук хората се уважават и почитат, нали, уважават вярата на другия. Добра е тяхната здравна система, бих казал. Не искам и да подценявам нашата здравна система и в България. По принцип ние сме доволни от нашите лекари в България. Социална система има много голяма разлика. Пращате ли средства за България понякога? Понякога, много рядко. Пращам нови лекарите си. Да, доволен съм, редовно работа, няма никакъв проблем. Не се прибирам в България често, само при нужда се прибирам. Може би за бъдеще, да, бих се прибирал. По принцип, моето семейство е тук в Англия, а родителите ми са в България само. Наистина да имаме доста приятели от българското общество, както и от други нации. Ами, не смятам да се прибирам в България. Решили сме просто да се останем тук в Англия.